Твой ден продължава. Министърът на труда и социалната политика Иванка Шалапатова е тук при мен. Здравейте, радвам се да ви видя отново в нашата Здравейте. Студио. Здравейте, благодаря за поканата. Госпожо Шалапатова, ще започнем с два случая, конкретно два случая от последните няколко седмици, които така разтърсиха обществото по отношение на тях. Първо, Габриела Савова, която е обвинена в убийството на нейния съпруг Пейо Пеев, има две деца, които в момента са настанени, доколкото разбираме, при майката на Пейо Пеев, убития човек. Да, така. Какво следва за тези дечица? Майката ще има ли достъп до тях? Ще ги вижда ли? Първо, тя беше отпусната в домашен арест, именно с претекста да се грижи за децата. Децата обаче бяха изведени. Как се действа в такава ситуация? Какви мерки за защита на децата сте предприели към момента? По смисъла на закона за закрила на детето, реакцията на структурите, които в България са отговорни да защитат най-вече най-добрия интерес на децата, по смисъла на законодателството, те са изведени и са настанени в под грижата на близки роднини. Това е най-добрата алтернатива в такива случаи, защото тогава, когато има подобен случай, в който, както всички в обществото наблюдаваме, наистина с много тревога този случай, и не само него, най-добре е да има близки роднини, които да подадат ръка и да поемат грижата за децата. Има и много случаи, в които, когато има такава криза в родното семейство, няма близки роднини или те не желаят грижата с детето. Отново бих искала да напомня, че това е и световна практика, такава и в България. Тогава се търси алтернатива в лицето на приемно семейство, защото най-добри интерес на детето е, особено когато излиза от семейна среда, а това е факт и в България, при криза в семейството, детето отново да продължи своя живот в семейна среда. Така че към момента ще се търси ли само приемно семейство? Към момента няма да се търси за двете дечица? Аз говоря принципно каква е философията, специално за тези две деца, защото интересът е към конкретния случай. Те се чувстват добре, те са настанени при близки роди. Посещават ли? Разбира се. Как се работи в момента? Те са под мярка на закрила, което означава, че тези деца са в нашата грижа, ежедневно нашата, имам предвид на отдела за закрила на детето, грижа от гледна точка на това близките и роднините да бъдат подкрепени за полагането на грижи за тези деца. Защото много често така и чувам и коментарите на хората, е добре, те са на топло. Ами не е достатъчно само това. Тези деца също изтърпяват. Доста жесток коментар, да, бих казала аз, без да... Да, точно така е. Трябва да се знае, че децата изтърпяват няколко травми в момента. Загубата на устойчивостта в семейството, на сигурността, загубата на контакта с майката. Но пък са при близки роднини, което означава, че наистина имат шанс с времето да компенсира до толкова, доколкото е възможно с тяхната психика, тъй като те са в малка възраст, но социалните работници работят, подкрепят близките и роднините, така че да има спокойствие. Всичко останало е в ръцете на съда. Вие знаете, че в такива случаи ние няма как да изнасяме допълнително детайли, но децата се намират в сигурна среда. Давам си сметка, че и вие самата като министър в момента сте в деликатна ситуация, защото казусът, случаят е усложнен сериозно и от появата на Велико Минков, мъж, който твърди, че претендира, че всъщност едното от децата е негово. Отправи призив към вас и към шефката на Агенцията за закрила на детето. Друг е въпросът дали този призив на практика трябва да бъде адресиран към вас и до каква степен вие разрешавате да се направи ДНК-тест на детето. Как отговаряте на този призив и всъщност къде е социалното министерство в един такъв призив? Наистина не знам дали от вас зависи това нещо да се случи или не. Кой разрешава наистина да се провери през тест дали това дете е на Велико Минков? Да, аз вече обясних, че напълно съм съпричастна към желанието на господина да докаже бащинството си. Семейният кодекс ясно регламентира в член 62 как това може да стане. В този регламент няма никакви правомощия на министъра на труда и социалната политика, на председателя, изпълнителния директор на Агенцията за социално подпомагане или председателя на Държавна агенция за закрила на детето. Ясно е регламентирано, че тук правомощия имат съда. Така че пожелавам успех в опита му да докаже, че е баща на детето. Както всички разбираме, това е един изключително сложен случай. Така че моето мнение е, че трябва да бъде
да се постигне спокойствие в динамиката на това семейство. С натиск, а и така както и аз усещам, и обществото е изключително активно ангажирано, което е изключително важно, но трябва спокойствие и трябва време. За да може съда да си свърши работата, всички разследващи органи и да може динамиката в семейството да се възстанови. Нашата цел е най-добрият интерес на детето, но и възстановяване на някакви хармонични отношения между възрастните, които в перспектива ще полагат трайно грижи за тези деца. Защото всяко българско дете има нужда от устойчивост, от грижа и от сигурност. И сега, ако влезем в хипотезата, че се докаже бащинство, тук вече социалните институции вероятно ще имат своята роля. Как ще се случи това? Имаме две деца, които са живели заедно на практика. В смисъл, те са заедно. Знаете ли, твърде е лесно... Как ще се раздели? Тоест, ще се разделят ли? Да. Имат ли роля социалните институции? Как се действа в такава ситуация? Много лесно би било, ако един министър може сам да начертае пътя на тези деца. А в нашата система има набор от професионалисти, които ще трябва да предложат отново на българския съд бъдещата мярка за закрила и трайното решение за децата. Първо, че това решение е комплексно. Не е толкова просто. Тепърва, ако бащата докаже... И разделянето на децата също не е толкова просто. Тепърва, ако бащата докаже, че той е родния баща на едното дете, това ще се вземе предвид, защото това е много важно обстоятелство. Но при такива случаи се изследва доколко има привързаност изградена между този човек и между едното дете. Тази привързаност дали е само към едното дете, дали е и към двете деца. Тоест, отново се опитвам да кажа, че каквито и нови обстоятелства да настъпят в живота на тези деца, а именно, че при едното вече има нов баща, при другото има промяна в кондицията на майката и така нататък, близките роднините, много е сложно от сега да се предвиди какво би било решението. В най-добър интерес на детето е да бъде в сигурна семейна среда, по възможност при родните си родители, ако не, както вече казах, близки роднини, и по възможност да не бъдат разделени. Добре. Но има и такива ситуации, в които децата са разделени, именно защото е преценено, че по този начин това наистина е добро решение за тях. Тепърво ще се развива темата. Исках и беше важно да се изчисти момента, в който вашите правомощия, усилия за разрешаване на един или друг проблем спират до някъде, защото там вече идва законодателната рамка. В случая го подчертавам по отношение на призива, който беше отправен буквално персонално към вас за ДНК-теста, който поиска Велико Минков, претендираш за бащинство. Това нещо трябва да реши съда. Кажете ми само, за да затворим този казус и да продължим напред с останалите теми, как се регулират в момента срещите на майката Габриела с нейните деца? В присъствието на социални работници, предполагам, разкажете ни как изглежда картината. Не бих искала да дам информация, свързана с интензитета, кога точно се случва и как. Не, точно не. Просто дали е в контролирана среда. Вижте, вчера имаше промяна в обстоятелствата по случая, така че не бих искала да коментирам всички нови обстоятелства, защото отново динамиката е много голяма в рамките на този случай. Отново искам да напомня, тогава, когато е в интерес на децата и няма риск за тяхното здраве и благосъстояние, контакта с родителите се поддържа. Но вие знаете, че има промяна в обстоятелствата с нея, така че не бих искала да коментирам от тук нататък как ще се промени ден след ден решението. Добре, и на ще го проследим служби тогава в развитие. Другият случай, който искам да обсъдим, е случая с малтретираното 5-годишно дете от Пловдив, малтретирано от пастрока и майка си. Бащата се появи, в крайна сметка той вече знае къде са децата и може да се вижда, детето, извинявайте, може да се вижда с него. Там какво е положението? Самото детенце къде се намира в момента? Планирано ли е конкретен период от време, в което ще има престой на това място, в което е в момента? Ще се срещна ли с баща си периодично? Регулирано ли е това също? Детето е настанено под грижата на Център за настаняване от семейен тип, който е доста нетрадиционен, тъй като той всъщност е една къща в общността. За разлика от голяма част от центровете за настаняване от семейен тип, които са изграждани
пък и някой от тях наистина грижата вътре в самия център наподобява повече на институция от вида на тези, които ние помним като сиропиталище и специализирани институции. Специално този център е наистина с семейна среда. Аз го казвам, защото съм участник създателя на тази услуга преди много години. Това е една къща в квартал на Пловдив. Грижата е индивидуализирана, толкова доколкото все пак в един такъв център може да се поддържат близки до семейните отношения към детето. Детето се чувства много спокойно. Сега, от тук нататък отново и по този случай ще има динамика, за която нужно е спокойствие, нужно е време. За да запазим достойнството и на детето, и на родителите, сами разбирате, че на мен ще ми е много трудно. Аз ежедневно да докладвам как се чувства бащата, как се чувства детето, колко често се виждат, но мога да ви уверя в това, че детето се чувства добре, бащата е категоричен, че има желание да участва като родител и това са най-важните предпоставки за бъдещото решение за детето, което все още не е взето. И е нормално, тъй като промяната, раздялата, извеждането на детето все още е много прясна травма за детето. Най-важното е то да бъде спокойно. Съхранявайки неговото достоинство, то да има възможност да участва в живота на други деца, да се социализира и да се насърчи връзката с биологичния баща. С какъв интензитет? Колко често в, примерно, тази седмица? Това те първа предстои да се уточни. Най-вероятно колегите вече са наясно. Аз не разполагам с такава детайлна информация, защото това е в правомощията и на отделите за закрила на детето, както и на доставчика на услугата, в случая община Пловдив. Ще се възстанови връзка, активно срещи, имам предвид, между бащата и детето. Да, на този етап няма никакви притеснителни сигнали. Аз винаги съм казал, когато един родител, особено когато е загубил контакт с детето си, заяви готовност да възстанови своята родителска отговорност в пълнота, разбира се, че социалната служба ще бъде негов партньор. Но кога ще стане това? Колко често? През какви етапи ще мине и този мъж? Аз наистина няма как да знам. Единственото, което знам като министър е, че се работи в правилната посока и е нужно време раната при детето да бъде заздравена, метафорично говоря, връзката с бащата да бъде най-вероятно и изградена. Не съм запозната с оценката доколко е разкъсана тази връзка, защото сами разбирате, че в социалната система работим с хиляди случаи. Но така или иначе, принципите са точно тези. Да има възстановяване на детето в една спокойна среда, както и върху бащата да няма постоянен натиск, бързо да вземе решението. Трябва да има спокойствие. Добре, и сега да погледнем глобално картината. Не случайно започнахме интервюто с вас, именно по тези два казуса, защото, пак казвам, те разтърсиха обществото, има доста въпроси и основният въпрос, който стои е, дали от една страна проблем няма и в самите нас, в подаването на сигнали. Затова си говорихме през миналата или по-миналата седмица, ще сгреша с директорката на Държавната агенция за закрила на детето. Къде е проблема за вас? Какъв извод може да се направи от тези два случая? Разбира се, те сами по себе си са коренно различни като естество, но касае защитата на децата. Има ли пробойни? Къде са те? В нас като общество от една страна, в системата, която действа като превенция, защото аз прямо майката на 5-годишното детенце от Пловдив, имало е работа с социалните работници, имало е подаден сигнал от самата нея, ако не се лъжа, че детето има нужда от работа с психолог и така нататък, и така нататък. Няколко са изводите, които аз и направих. Не само от тези два случая, от миналата година, откакто съм на тази позиция, а пък и аз имам наблюдение и в сферата на закрила на детето от дълги години. Социалното министерство по темата. Изводите са няколко. Първо, че трябва да се инвестира изключително много в наливането на капацитет в системата за закрила на детето. Нито Държавната агенция за закрила на детето има достатъчно правомощие и капацитет, нито Агенцията за социално подпомагане, нито нейните регионални и местни структури. Това е факт. Ние имаме работна сила по линия на последно изследване, което ние направихме и нашата нова стратегия, която от днес вече е на публично обсъждане, стратегия за човешките ресурси, защото то няма стратегически подход към хората в тази система. Сега това се опитваме да компенсираме с моя екип, имаме висока мотивация.
Тук говорим за близо 48 000 души, за които не са полагани систематично усилия те да разполагат с пълни правомощия, не толкова колкото компетенции. Като, много например, са... дайте конкретика. Примерно фамилна терапия. Значи в тези случаи, в които има родителско отчуждение, има неразбирателство в отношенията между бащата и майката, без фамилна терапия един социален работник сам не може да бъде партньор. И тогава, когато той не успява, разбира се, негативната оценка е. Социалните служби не стават за нищо. Никой там не знае какво точно прави. Нали? Аз цитирам коментари на родители. Такива... И моята мотивация е да чувам тези коментари, защото това е градивна критика, която, разбира се, отправям точка. Така че първият извод е, че докато в България социалната система е обругавана и в нея не се инвестира, тя няма да има капацитет и няма да може да бъде успешен партньор на родителите. Втори обаче извод е, че когато има затруднения в едно семейство, родителите не търсят подкрепа на време. Много често те изчакват. Някои от тях споделят, тъй като и в предишната ми професия съм участвала в разговори с родители, казват ми, нас ни е срам да кажем, че имаме нужда от психолог, че стресът ни идва в повече, че имаме усещането, че се проваляме като родители. Отглеждането на едно дете е сложно. И никой не се е научил родител. Така че втори извод е, и аз винаги апелирам към хората, към родителите и към семействата, подавайте сигнал максимално рано. Социалната служба не е враг. И социалните служби не извеждат деца тук така. Тоест, ако има криза, нека максимално рано ние да бъдем привлечени като партньори. Съгласете се, че с този недостатъчен брой служители, при огромната потребност от съдействие в България, защото ние имаме изключително големи затруднения. Имаме висока бедност, което веднага води до по-висок риск от социално изолиране на децата, от насилие и така нататък. Ние имаме недостатъчен брой и недобре подготвени хора. Така че това е втория извод. За България приоритет трябва да станат децата и семейното благосъстояние. Това е политиката на нашето правителство. Адекватна превантивна подкрепа на семейството, така че да не се разпадне, да не се стигне до това конфликт в началната му фаза да прерасне в разпад на семейството. Това обаче има две страни. Качествена интервенция. Едната е подаден сигнал, вероятно на някой от нас, че има някакъв проблем в това семейство. И другото вече е това, за което говорихте до момента. И в този ред на мисли има един горещ телефон, линия за насилие на деца. Точно подаване така на сигнали. Да. И искам пак да го кажа, защото не се говори много за този телефон и сякаш остава някъде там 116-111. Работи ли тази гореща линия? Обаждат ли се хора? Това също е една деликатна тема, за да се прецени от социалния работник за какво става въпрос. Дали наистина за малтретиране, насилие над дете или за епизодичен момент. Много ви благодаря, че засягате тази тема. Наистина е много важно всички ваши зрители да знаят и през вашия ефир, че това е телефонна линия, която може да бъде в подкрепа и на децата, но и на всички хора, които наблюдават страдания пред дете или възникващ риск. Обаждат ли се хората? Обаждат се хората, да. Сигналите не са малко. Линията функционира. Това, което мога да кажа, е, че вчера с решение на Министерски съвет се прехвърли нейното управление към една институция, защото тя беше на управление на две агенции. Това не е удачно решение. Световната практика сочи, че това трябва да бъде управлявана на телефонна линия от една компетентна институция. Така че към Държавна агенция за крила на детето функционира вече от вчера с решението на Министерски съвет линията. Там работят добре подготвени консултанти. Ние проведохме едно изследване какво не се е случвало добре в управлението на тази линия, така че с вчерашното решение реално подобряваме първото условие тя да бъде управлявана от една институция, защото това предполага и по-добър ефект от нейното функциониране. Тя е 24/7, т.е. тя е постоянно на разположение. Екипа ще бъде сега обучен с нови компетенции, именно защото компетенциите на хората, които са от другата страна на телефонната линия, трябва да бъдат наистина на много високо ниво. Отново искам да кажа, в последните години случаите с деца и с семейства стават изключително сложни. Много често говорим за комбинация на тежка бедност, насилие, наличие на увреждане при детето или при родителите, абсолютна социална изолация, липса на трудова активност на родителите.
Тоест, отново се опитвам да кажа, че докато в социалната система няма специалисти, които да знаят и да разпознават риска в неговите различни лица, ние няма да имаме компетентен отговор. Накратко, разкажете ми, но накратко наистина, за да остане време и за другите теми, понеже сме към финала на нашия разговор. Този път, който се извървява по темата, обажда се лицето Хикс на този телефон и казва тук в еди кое си семейство, на еди кой си адрес, току-що чух, видях и споделя за сигнал за насилие на дете. Какво следва оттам? Накратко пътят, който оттам започва. Се подава сигнал към полицията. Ако става въпрос за време, в което и социалните служби работят, тъй като сега в последните месеци търсим решение на този проблем, защото събота и неделя в извънработно време има мобилни групи към Агенцията за социално подпомагане, но те не винаги реагират. Така че се мобилизира екип, основно полиция, социален работник, посещава се домашния адрес и се започва така наречената спешна интервенция, както я наричаме ние специалистите. Спешната интервенция има няколко фази. Първо се оценява степента на риск, за да може да се вземе бързо решение. Бързото решение е има ли риск детето да остане в тази среда, в която е посетено при подадения сигнал. И ако има такъв риск, детето трябва да бъде изведено. Разбира се, оттам трябва много бързо да се вземе решение къде. Добрата новина е, че до края на тази година вече няма да може да се настанява деца в специализираните институции, така наречените домове, защото нашата амбиция е да закрием последните 4. Именно за това най-добре е, както и в случаите, в които ние говорихме, да се търсят алтернативи. Близки роднини, приемни родители и в крайен случай центрове за настаняване от семейен тип, които предлагат семейна грижа. Това е съвсем накратко, това са съвсем накратко етапите на интервенция. Но разбира се, всичко това е изключително травматично, защото да посетиш едно дете, което току-що е било пребито, е нещо, което голяма част от нашите професионалисти изпитват ежедневно за щастие. Именно за това аз вече заявих, че мой приоритет с реализирането на тази стратегия за хората, за грижа за хората в социалната система, е те да получават също професионална, емоционална подкрепа, за да предотвратим тяхното професионално прегаряне. Реално ние имаме и такъв проблем. Професията в социалната сфера, социален работник, фамилен терапевт е непривлекателна. Тя е изключително тежка. Заплащането, вероятно, не е особено. Е изключително несериозно. Мотивиращо. Общественият натиск и недоволство е в повече, отколкото изказването на благодарност и признателност, защото ние имаме изключително добри специалисти, които успяват. И в крайна сметка има и прегаряне. И много често тези хора напускат социалната система с пълно съзнание, отивайки в системи, в които има повече спокойствие. Именно за това, докато и обществото не е партньор на министъра, наистина да възстановим и уважението към социалния работник, цялостна системна промяна трудно ще наблюдаваме. Резултатите от доклада, който се представя периодично по Конвенцията за правата на детето към ООН, какво показват резултатите? Говорихме за този доклад и с директорът на Агенцията за закрила на детето, когато ми гостува преди седмица. Но ако можем да обясним конкретно и разбираемо за зрителите, какво показват резултатите и защо този доклад е толкова ключов? Вие го представихте пред народните представители в парламентарната комисия по семейните въпроси. В цял свят всички държави, които са ратифицирали конвенцията на ООН за правата на детето, каквато е и България, защото това означава цивилизовано отношение към децата. Те са индивиди и са носители на собствени права. В цял свят всички държави докладват пред Комитета на ООН за правата на детето на 4 години какъв е напредъкът в спазване на всички права на децата. България заради COVID ситуацията реално по график трябваше да направи това именно през месец януари. Аз бях определена за ръководител на държавната делегация. Моя подход беше максимално широко представителство на всички отговорни институции, което направи много добро впечатление. И какво показва доклада? Да. Доклада показва, че система за закрила на детето в България има, но тя трябва да бъде укрепена. Това е вече теза, която аз заявих и по линия на случаите, защото това, което ние докладваме, е това, което е реалността.
Поех ангажимента, тъй като вие знаете, че и по нашата управленска програма ние имаме ангажимент за укрепване на капацитета на Агенцията за социално подпомагане, приемането и реализирането на цялостна визия за социалните работници и въобще за хората в социалната сфера. Това също е факт. Както и поехме ангажимент да укрепим капацитета на единната национална институция, която ще може да бъде със сигурност гарант за правата на децата. Именно за това ние предвиждаме Държавна агенция за правата на детето, която да има като нова структура, нова структура, която да има и правомощия, и компетенциите. Това беше една от подчертаните реформи. За жалост, от тук нататък ще трябва ние да я реализираме, така че след 4 години тоест, в рамките на 4 години ще докладва. Го очаквате през или по-рано? Години, не, имам предвид за новата структура, която като заявка се прави за реформа. Новата структура по нашата управленска програма тази година вече трябва да е факт. Аз просто се опитвам да кажа, че ефектите, тъй като структурното решение се прави тогава, когато то трябва да даде ефект върху благосъстоянието на децата. Мисля, че след година-две вече би трябвало да видим позитивни резултати. Моята надежда е така или иначе до няколко дни очакваме заключенията и препоръките на комитета. Наистина, те са много важни. Имаме висока политическа воля да направим план за изпълнението с конкретно поети ангажименти и срокове на всяка една от препоръките. Добре, тъй като това не е важно само за комитет. Всъщност това е важно за българското общество. На финала сме на нашия разговор и ви връщам към социалните работници, защото заявихте, че те трябва да бъдат по-добре мотивирани, да се възвърне уважението към тях като професия, като дейност професионална, която изпълняват. Говорихме си в предишното ви гостуване тук при мен, че предстои увеличаване на възнагражденията им. Имаше и протести. Всъщност там дойде и въпроса дали ще се предприемат мерки за повишаване на бюджета за техните възнаграждения. Казахте, средата, края на януари ще има яснота точно с колко. Казахте, ще има увеличение на заплатите, да. Но колко точно те първо ще видим в края на януари. Ясно ли е вече? Какъв процент увеличение? За жал се още не мога да дефинирам увеличението като процент, но то ще бъде факт. Другата седмица имаме среща с представители на Министерски съвет, тъй като новия механизъм, който се разработи, се оказа, че има нужда от повече технологично време, за да се определи, тъй като вие знаете, че там се определя промяна във възнагражденията не само на социалните работници, на много други специалисти в държавата. Именно с тази цел организираме тази среща, за да можем да представим и на синдикалните организации, на социалните работници реално какви са стъпките, за да е ясен процент. Едно искам да потвърдя. Отново, увеличение ще има и то ще бъде с задна дата. Тоест от 1 януари това ще бъде факт. Просто ни трябва малко повече технологично време. Тоест другата седмица ще има вече яснота с колко? Реално кога? Не, даже другата седмица няма да знаем все още процента. Ще знаем кога се очаква приключването на цялата процедура за определяне на процентното увеличение за всички държавни служители. По закон е записано края на март. Моето желание беше, разбира се, по-рано да се знае увеличението, но с задна дата ще бъде начислено. Отново искам да кажа, че само възнагражденията не са единствената ни грижа. Започнахме интензивна програма за ремонтиране, за приспособяване на работното пространство, в което работят тези хора, тъй като много от тях работят в лоши Благодаря условия. Ви. Ще проследим и този въпрос, как ще се развива. Благодаря ви за това гостуване. Продължаваме с една бърза реклама, уважаеми зрители.